сега една песен, свързана много с историята на Българското национално радио, защото е написана тук, в радиото, от композитора Петър Ступел, по стихове на Леда Милева. Мисля, че се сещате вече коя е тази песен. Новият аранжимент е на Кристиян Бояджиев. Песента е Зайченцето бяло. Госпожо Тодорова, разбрах, че има някаква особеност с мелодията на тази песен. Може ли да ни обясните? Особеното е това, че всъщност всички сме свикнали да пеем Зайченцето бяло. А се оказа, че Петър Ступел, значи той тук в редакцията, музикалната в радиото, написал набързо тази песен. А мелодията е Зайченцето бяло. И страшно ни беше трудно да я променим, първо на децата да ги убедим да я пеят така. И всъщност новия аранжимент е направен от Кристиян Бояджиев, точно с тази идея да я направи по този начин, който Петър Ступел е написал още в началото.